Добър вечер, уважаеми зрители! Вие с предаването Гласът на Стара Загора и мен водещият Янко Янков. В първата част на нашето предаване ще ви представим предпоследното общинско дружество Дентален център 1 ЕООД в лицето на неговия директор Стефан Иванов, който ще ви представи какво дружество управлява, къде се намира и какво точно се извършва в него. Във втората част на нашето предаване ще видите един решен проблем, който ви представихме в предното ни предаване от миналата седмица, за проблема на един цял блок и микробусите, които паркират в зелените площи, като по този начин подкопават костницата, която е в ниската част на тази част от тротуара. И в края на нашето предаване ще чуете малко от това, защо аз съм с такава голяма брада и защо не се бръсна вече почти цял месец. Сега да преминем към представянето на общинското дружество. Здравейте, уважаеми зрители! Днес сме пред поредното общинско дружество Дентален център 1 ЕООД град Стара Загора. Ще ви представим и неговия директор Стефан Иванов. С какво се занимава това дружество, какви кабинети има, колко специалисти работят тук, кое им е по-специалното от останалите стоматологични и дентални кабинети. Но за всичко това ще разберем от директора на дружеството, доктор Стефан Иванов. Казваме добър ден на директора на Дентален център 1 ЕООД Стара Загора, доктор Стефан Иванов. Добър ден! Да ни разкажете за вашето дружество, какво представлява, колко доктори имате тук, какви сестри, какъв персонал, какви уреди, какво се прави при вас. Да обясните на нашите зрители, които не са запознати с вашето дружество. Дружеството е приемник на бившата стоматологична поликлиника Стара Загора. Основната насоченост на дружеството е оралната хирургия, като работят 3 лекари по дентална медицина, специалисти в оралната хирургия. Какво означава орална хирургия? Ще така малко сексуално звучи тази орална хирургия. Орис идва от латински, до останали и пълен обем хирургия извършваме в устата и даже в лицевата област, включително фрактури, кисти, ретинирани зъби, пълния обем на оралната хирургия. Какви специалисти имате тук и колко на брой са при вас? 3 хирурзи сме в денталния център. За съжаление, младите колеги не желаят да специализират орална хирургия. Защо не искат да специализират? Смятат, че отговорността е твърде голяма. А това не е ли най-скъпо платената област в денталната медицина? Не, има по-скъпо платени области, като например ортодонтията. А искате да кажете, че хирургията не е да се пресаждат нови зъби, импланти и така нататък, а това е в друг сегмент, който няма... Да обясните какво точно е хирургията, какво се прави при вас, какво могат нашите зрители и хората от Стара Загора областта да се направят при вас, което го няма другаде, където не може да се направи в цялата област. Основното е екстракция на зъби. Това е най-големият дял от нашата работа, като също извършваме амбулаторни операции. Зъби, които са легнали, задържани в челюстта, не са поникнали, правят проблеми. Кисти на челюстите и на меките тъкани. Има хора с сгъстени зъби при по-тясна устна кухина, повече зъби се качват един върху друг. Това вие ли го оправите или някой друг? Това го оправят ортодонтите. Там, където е интересното които се занимават с подреждането на кривите зъби, с така наречените вече модерни брекети. Също може да се получи резултати с апарати, които се изработват по индивидуална мярка, отпечатък от пациента. Но понякога се налага и да се извърши хирургична намеса. Стандартна процедура в ортодонтската работа е да се извадят макар и здрави зъби, за да се отвори място да се наредят останалите. Тук имате ли ортодонти специалисти? В центъра нямаме ортодонти специалисти, но ползваме консултантски услуги. Значи при вас един пациент, който иска да се оправи зъбите, с какъвто и да е проблем, може да дойде и да получи пълна и адекватна помощ за своя проблем.
Може, защото останалите кабинети, които се намират в центъра, са отдадени от центъра под наем на общо практикуващи лекари по дентална медицина, които извършват всички останали манипулации, изключая хирургия. За тези, които не знаят, да кажем, къде се намира денталния център, къде могат да ви намерят? Денталният център се намира на Свети княз Борис 87. Това е бившата стоматологична поликлиника между пожарната и районното управление на полицията. Градинката на Алана. Градинката на Алана по диагонал. Някакъв съвет към нашите зрители да кажете какви, кога, колко често трябва да се правят профилактика на зъбите, трябва ли да се прави или когато ни заболи зъб, тогава ходим при доктор или когато падне, какво? Защото знаем, че българите са малко немърливи към своите зъби и повечето хора ги е страх да отидат на зъболекар, в буквалния и в преносния смисъл. Съгласен съм, че пациентите ги е страх, но страхът е излишен. Страх може да има от болката, но при нас не боли. Доста оптимистично. Да, това го гарантирам. Ползваме много добри упойки. Да. И каква е нормалната профилактика, която се препоръчате вие като специалист? Нормално е прието 2 пъти в годината контролен преглед. Безплатни ли са те? Платени ли са от здравната каса или се заплащат самостоятелно? Здравната каса поема 1 преглед на година. Безплатно? Безплатно, да. Всички останали манипулации, които касата поема, са с доплащане. Какво? Има ли друго безплатно, освен прегледа в годишния? Не, няма. Не, всичко останало, пломби и така нататък? Безплатно единствено е екстракцията на млечни зъби при деца. И съответно прегледа при тях също е безплатен. Пломбите са платени? Когато са по здравна каса, защото там са определен брой манипулации за година. Да. По принцип са 2 манипулации и 1 преглед, като манипулациите могат да бъдат вадене на зъб или пломба. Да. Каква пломба обаче? Металните, които са от едно време, които ги знаем, или от тези по-съвременните полимери и така нататък? Може да бъде и полимерна, може и да бъде и амалгама. Това пациента се го избира? Това може пациента да го избере, а може и лекаря по дентална медицина по показания. Зависи какво е състоянието на зъба. Говорим в началото на нашия разговор, че тук имате проблем, в смисъл то не е проблем, имате идеална част собственост общината, защото има реституция на половината сграда, на 40% някъде от нея, първите 2 етажа. Това има ли всява ли някакви затруднения в използването на вашия етаж, който е третия, за задния корпус, който има ли някакви така по-трудни отношения с собственика, който е реститут, и има ли някакви проблеми в използването на вашата част? За сега такива проблеми не е имало. Направили сме договор с собственика на другата част и плащаме право на преминаване през неговите части. Което не е нормално, според мен. Няма как да стане. Няма ли вариант да се направи някакво външно стълбище, да се раздели в реални граници самата сграда и всеки да се знае неговата част и да не се плаща право на преминаване, да се стигне до нашата собственост? Много пъти е обсъждано това нещо, още от 95-6 година, от момента в който е реституирана частта на другия собственик. И така и не се намери удачно решение. Имаше варианти за външно стълбище, за външен асансьор. Бяха обмислени много неща. Земята около центъра е общинска, така че спокойно могат да се направят и стълбища и асансьор. Вече сме 21 век, всичко е възможно. Така е, но... Може би ние общинските съветници трябва да помислим някакво решение по този въпрос. Принципала на дружеството все пак е общината. Да. Тя трябва да вземе решението, дали може, дали не може. А какво мислите, дали е говорено с самия собственик, който е на реституирания имот, да се изкупи неговата част? Водени ли са такива разговори или ние да му продадем нашата част, да се преместим някъде другаде в
център, голям, нов, по-хубав. Говоря ли такива разговори? Водени ли са? Такива разговори аз лично не съм водил с другия собственик на сградата. Като идея, как го намирате? Кое е по-добре? Ако има възможност денталният център да се премести в друга сграда и да бъде самостоятелен, би било идеално решение. Това няма да затрудни пациентите, няма да създаде проблем с хората, които идват при вас? В никакъв случай не мисля, че ще създаде някакви затруднения, особено ако сградата, в която се премести, е съобразена с изискванията за обществена сграда. Освен от община Стара Загора, лекувате ли от някъде други пациенти, които имат проблеми с зъбите? Пациенти идват от цялата област, включително и от други области. Идват тук да се лекуват? Специално за хирургична работа идват да се лекуват тук при нас. Това е много добре. За миналата година дружеството ви как е? На печалба, на загуба? Как са ви балансите, да ни кажете? И да знаете нашите зрители как се движат. Защото повечето общински дружества, които са с медицинска насоченост, са на много малка печалба, покриват се разходите, заплатите, но има и такива като тук диспансера, които са на големи загуби. При вас как е положението? Ние не сме на загуба, на печалба сме. Вярно, печалбата не е голяма и всяка година изпращаме до Общински съвет писмо, с което молим да ни бъде разрешено тази печалба да я ползваме за реинвестиции. Като казахте реинвестиции, какво реинвестирате? Какви машини имате тук по-специални? Какво ново сте си купили като техника? Какво имате при вас, което сте реинвестирали? Първото, което направихме цялостен ремонт на частите, притежавани от... На сградата? Да, на сградата. Успяхме също да сменим едната от машините, тъй като и двете машини, които ползваме в хирургичните кабинети, са от 70-те години. Сега вече имаме нова машина. Сега вече в единия бокс поне имаме нова машина. Надяваме се до година или най-късно по-до година да успеем да сменим и другата машина. В края на нашия разговор да кажете нещо към нашите зрители, някакъв апел да се обърнете или нещо да споделите, което ви притеснява или което забелязвате като тенденция в населението на България? Тенденцията е тази, че хората не обръщат внимание на здравето си, специално на зъбното здраве и идват при нас, когато вече нещата са станали доста сериозни и трябва да изтърпят загубата на един или няколко зъба, да не говорим за нещата, които са като последствие, като усложнение на проблема с зъбите, като абцеси, флегмони, които понякога налагат срязване извън устата, някъде по лицето, което в крайна сметка оставя и белег. Като казахте усложнения, умира ли се от зъб? Много трудно. Трябва да е много занемарен случая, да не е обърнато внимание. Какви са най-големите проблеми, които може да получи човек, ако не си обръща внимание на зъбите? Ами да дойде при нас. С подут, с болки, с температура. Разпадане нещо на костта, където е самия зъб, от самия гранулом вътре от инфекцията? Когато има инфекция, тя винаги може да доведе до разграждане на тъканите, които са около инфектираното място. Питам, защото съм чувал, че от зъб примерно тръгва нагоре към ухото, към главата, самия абцес, който почва да работи на други места. Затова го питам това нещо. Абцеса може да започне като съвсем локален на венеца, оттам да тръгне към някоя от лицево-челюстните ложи, което може да стигне до слепоочие, да се затвори око. Могат да се получат доста сериозни проблеми. Могат да се получат доста сериозни проблеми. Преди години имахме дори случай
човек без наблюдение, с голям флегмон на пода на устната кухина, това е под брадата точно, и се стигна до трахеотомия. Което на български ще рече? На български срязва се трахеята и се слага тръба, за да диша оттам. От един зъб? Да, той може би не е бил един, да, но случаят беше тежък. Тогава все още давахме спешности към бърза помощ. Много интересно. Искаха ни и се наложи да работим заедно с уши, нос, гърло колегите. Те направиха трахеотомията, ние работихме по флегмона. Много интересен въпрос искам да ви задам. Какво мислите за тези ежедневни и стотици реклами за пасти за зъби и така нататък, които се дават по телевизията? Какво бихте посъветвали зрителите, с каква паста да се мият зъбите? Защото ако гледаме рекламите, едва ли не с една паста за зъби ще си излекуваш още малко и кариеса. Какво мислите вие по този въпрос? Значи аз бих казал, хора, не ползвайте избелващи пасти за зъби. Да не ползват. Не ползвайте. Там, където пише избелваща паста, не ползвайте. Всички такива пасти са изчислени средностатистически. Има зъби, които са по-устойчиви на кариес, зъби, които са по-неустойчиви. Какви са вашите, никой не може да каже. Веществата, които са в пастата за избелване, са на основата на киселини. Дълго ще стане, но мога да обясня. Постоянно... Какви пасти да ползват? Пасти, които не са избелващи и които нямат много абразив. Как да ги ползват? Колко често? Само сутрин, само вечер? Сутрин и вечер, сутрин, обед и вечер? Че много мнения, много специалисти? Сутрин и вечер е достатъчно. Сутрин за хигиена, вечер за здраве. Някакви други консумативи, конци, сега се появиха едни нови четки за между зъбите, които се... Да. Обяснявам. Сутрин зъбите се мият след закуска, за да може остатъците, които са от храната, да се премахнат. Също помагат дъвкането на дъвка, но не прекалявайте, защото тогава започват да страдат ставите. От прекалена работа се получават травматични артрити на челюстната става, на едната или на двете. Дъвката 15 на минути след хранене е достатъчно и то мека дъвка. Конците за почистване на зъби са много полезно нещо. Те не нараняват венците, докато клечките за зъби... Не клечки за зъби, имах предвид, в момента пуснаха едни нови клечки по аптеките с... Ще стигна и до тях. Има хора с такъв навик, много лош, постоянно дъвчат клечки за зъби. Нараняват венците, което може да доведе до отдръпване на венците от зъбите и до проблеми с оголване на зъбите. Съветваме ги да не ползват клечки за зъби. Или клечките за зъби трябва да бъдат много финни, много тънки, да се прилагат без натиск, без да травмират венеца. В има пластмасови клечки за зъби, които са изработени много добре. И не са ли опасни за емайла на зъба? Не. Пластмасата е много мека. Твърдостта на емайла на зъба е почти с твърдостта на диаманта. И с формата на междузъбното пространство и не травмират така венеца. Освен това, те са комбинирани и с конец за почистване на зъбите, така че нещата там се решават с една клечка за зъби, която е комбинирана. Четчиците за междузъбни пространства също е много добър вариант за почистване. А какво мислите за сега? Е модерна вече тази естетическа хирургия на зъбите, вадене на собствени зъби, слагане на изкуствени, пък било то от циркони. Какво съветвате нашите зрители, въобще хората, които идват при вас? Това полезно ли е, освен че е хубаво на външен вид и е красиво, полезно ли е, защото се вкарва все пак чуждо тяло в коста,
Могат ли да се получат усложнения? Задължително ли трябва да се прави, ако някой има проблем или липсващ зъб, или е по-добре да се останеш с липсващия зъб, ако не му пречи това? Ако липсва един зъб, то пак зависи и кой зъб липсва, защото примерно шестите зъби са дъвкателен център. Там пада най-голямото натоварване при дъвкане. Там е хубаво да бъде възстановен зъба. Но примерно един малък кътник, всички други зъби са налични, един малък кътник липсва, не е проблем. Зъбите имат тенденция да се придвижват напред и след време е възможно това разстояние, което не е и много голямо, да се затвори. Задните зъби да се приближат до предния и това пространство изчезва. Не винаги се получава, но това се случва. За или против имплантите? Но ако има повече липсващи зъби, трябва да се възстановяват, защото другите зъби поемат натоварването на липсващите. Особено когато има доста извадени кътници и се дъвче предимно на предните зъби, те се разклащат от претоварване и пациента загубва и тях. Кой метод ще посъветвате? Мостове, чейнета, импланти? Кой метод според вас? За това си има медицински показания. Зависи от състоянието в устата, зависи от формата на венеца. Имплантите са много добро решение, но всяко нещо в медицината има показания и противопоказания. Дали може да бъде направено или не може да бъде направено. Така че всичко е строго индивидуално. По този начин стои въпроса и с имплантите. На някои места могат да бъдат сложени импланти, на други места не могат да бъдат сложени импланти. Но това, което искам да кажа във връзка с имплантите и което е изключително важно, за един имплант се изискват тройно повече грижи, отколкото за един собствен зъб. Така ли? Обяснението е просто. Около всеки естествен зъб има естествена защита от венеца, която не допуска проникване на инфекция между зъба и венеца. При имплантите тази защита липсва. И какво може да се получи? При недобра хигиена, при неизпълнение на предписанията на лекаря по дентална медицина, малко инфекция, тя прониква надолу, импланта се разклаща и пада. Въпреки че е завит в челюстта с винт, той може да се разклати и да падне. Да. Инфекцията разрушава костта около импланта. Значи имплантите са опасни, ако не се поддържат внимателно. Всичко е въпрос на поддръжка. А за другите видове мост, примерно коронка, там вече няма такава опасност? Там няма такава опасност. Те са неподвижни конструкции, които пациента не може да свали от устата. Мият се, поддържат се както естествените зъби. При тях тази естествена защита си съществува. Защото те са върху съществуващи зъби на пациента. Препоръчвам да не чакате да стане проблем да заболи зъб, а 2 пъти в годината да правите контролен преглед, ако се появи кариеще, докато е още съвсем малко, да бъде обработено, да бъде обтурирано, пломбирано, както се казва, и да не се стига до загуба на зъби и до ортопедична работа. Видяхте представянето на общинското дружество от неговия директор, доктор Стефан Иванов. Сега ще видите скорострелната реакция на община Стара Загора и бързо решение проблем благодарение на наместа на заместник-кмета Йордан Николов. Какво се е случило за 7 дни от предното ни предаване до днес.
Уважаеми зрители, днес сме на мястото до хранителния магазин под кръговото на стадион Бероя, за който ви показахме кадри, изпратени от наш зрител миналата седмица, че микробусите и камионите, които зареждат хранителния магазин, паркират на тротуара, влизат в градинката. Виждате, тя е... Още си лечат следите от камионите, където са минавали. Ще помоля оператора да покаже легналите бордюри, които са от самите камиони, счупените бордюри, където са се катерили по тях, и гумите, и напуканите плочки и пропаднали плочки от качването на тежки камиони. Ето тук виждате самите плочки, които са от камионите, как са се напукали, пропаднали, и това всичко е от паркирането на тези микробуси и камиони. Виждате, че след нашия сигнал общината е реагирала доста бързо и адекватно, за което искаме да благодарим на ресорния заместник кмет Йордан Николов за бързата и на своевременна реакция. Вече са поставени чисто нови парапети, мястото е оградено, остават няколко довършителни операции, които се надяваме, че ще бъдат извършени в най-скоро време, а именно почистване на боклуците, които са в тази градинка, които са останали след неправомерното паркиране и хвърляне от страна на минаващи, шофьори и така нататък, и озеленяване на самата площ, която в момента прилича на едно сметище. Много се радвам, че има чуваемост от страна на общината и на общинските служби относно проблемите на гражданите. Те се решават толкова бързо. Общината следи за проблемите на своите съграждани и ги решава по най-бързия и удобен и лесен начин за тях. Сега, преди да завършим нашето предаване, искам да кажа няколко думи относно това, защото много приятели ме питат, познати, срещат ме, какво става с теб, защо не се бръснеш. Това не е защото ме мързи или защото нямам време да се обръсна. Това е вследствие на кампанията Movember, или така наречения No Shave November, което цели превенция към мъжката грижа за здравето на мъжете и по-точно към простатата, която повечето мъже над 50 години получават проблеми и страдат от нея. Трябва да се наблегне вниманието към този мъжки проблем здравословен и всеки да се обръща внимание за профилактика и за навременна намеса при появили се проблеми. Затова и през този месец мъжете не се бръснат, за да могат по този начин да привлекат въпроси към себе си, защо не се бръснеш, и да обяснят на всеки един каква е превенцията, какво трябва да се направи, кога се ходи на лекар, какви са последствията, ако не се хване на време тази простата и какви проблеми може да имаш с нея. Тъй като предаването не е здравно, няма да навлизам в детайли, информирах ви, вече всеки от вас може да се разрови във Фейсбук, в интернет, по медиите и да разбере каква е целта на цялата кампания. Сега единственото, което остана да ви пожелая накрая, бъдете щастливи и се обичайте!